И сега отиваме към Варна, където на скайп линията ни очаква професор Нина Дилгерова. Добър ден, професор Дилгерова. Добър ден на вас и на вашите зрители. Честит празник на всички българи. Съединението е прекрасна дума. Как е времето във Варна, най-напред исках да ви попитам? Ами, прекрасно е. Има слънце, има вятър, народа ходи по плаж и по море, ние седим на компютъра и работим, така че баланса сме го установили. Това е най-важното. Можем ли да намерим нещо общо с политическото време? Вятър, море, слънце? Всичко има по-малко. Слънцето си грее. Ние вървим под облаците, защото сами си правим негативите. И третото, което според мен е също важно, от нас хората зависи как ще вървим напред. Дали ще вървим напред и нагоре с позитивно мислене и конструктивно действие, или това, което се насъди като основна форма за съществуване през последните месеци, бих казала, диалог няма, въпреки че непрекъснато се говори, ние влизаме в диалог, ще водим преговори. Един дипломат каза нещо много вярно преди време, когато говорих с него, и казва: много лошо, когато дипломацията не помага, се отива към война. И то беше пак някакви събития в исторически план, си коментирахме. Но тук, когато политиците не водят преговори, няма диалог между тях, към война може да не е в смисъл като военни действия, а може да бъде нещо по-друго. Да не си говорят, всеки да взима някакво свое мнение, което е различно от другото, и накрая да бъдем в една патова ситуация, в която всички говорят, никой нищо не прави. Но днес изпълних една поговорка, че в мътна вода най-добре се ловят шарани, и аз се притеснявам, че ни занимават с неща, които са част от егото, комплексите политически и може би поставените задачи за разграждане на държавността и на политическите събития и процеси, които вървят. Защото, знаете ли, всеки един от нас е минал през тези времена, преди 10-ти, след 10-ти, сега даже април месец, когато вървяха, директно бих казала, че беше някаква ванханалия на негативизма в Народното събрание април месец. Аз питах един, който е бил парламентарен секретар 90-91 година, питаме бе, със същия речник ли, същите ли думи и настроения беше в парламента, казва: а не, там се и биеха. Аз казвам: добре, тези още не са тръгнали да се бият в публичното, в парламента, може още не сме видели. Имаше опити за голямо напрежение, професор Дилгерова, но до бойница е стигна. И тъй като заговорихме в днешния ден на Съединението за политиката, нека да продължим с нея. Точно в днешния ден президентът и бившият премиер Бойко Борисов си размениха доста остри реплики. Аз ще ги цитирам на зрителите. Днес сутринта Бойко Борисов каза, че днес държавата ни е разделена от обединителя на нацията. Обединителя на нацията отговори: единствените думи на Борисов, които имат значение, са тези, които ще произнесе пред следващия главен прокурор. Точно така. А вие разбирате ли, че това никак не е хубаво, защото от 4 години, откакто президент Румен Радев, особено от миналата година, започна едно невероятно напрежение политическо, което се отрази, намери широк отзвук във всички сфери на обществения живот. Вече не се, и тогава, и сега не се говори нормално, с думи, които да са разбираеми и да е цивилизован диалога. Това надграждане на реплики, на обиди, на търсене на негативното е повече от страшно, защото аз съм позитивен човек, но не мога да приема нормално факта, че ние няма да бъдем обединени от това да се взимат градивни решения за България и за обществото, а непрекъснато ще се акумулират скандали, непрекъснато ще се говори кой колко е крал, но няма да се говори какво може да се направи да продължим напред. Извинете ме, но откакто има финикийски знаци, корупцията се превърна в една непрекъснато използвана дума. Обаче си спомня, преди време ми каза един...
Ало? Колеги? Дали? Чувате ли ме? Не, стана леко прекъсване, но сега ви чувам добре. Продължете, да. Става въпрос за следното. При нас непрекъснато коментират, че България е най-корумпираната, най-бедната държава в Европейския съюз. А по едно време покрай закона Магнитски ни изкараха и държавата корумпирана, която едва ли не е на първо място за да се прилага този закон. Но един студент се върна от скандинавските страни и слуша и казва: моля ви се, вие тук говорите за корупция. За подобни процеси на Запад се говори за логистика. И тогава си спомних, че във всяко общество терминологията се налага от политиците, но и същевременно тя си има своите политически измерения, най-вече от извън държавата, определят, направляват и насочват. Защо? В момента за България... Да. Моля? Защо, професор Дилгер... Да, чувам ви, да. Защо в България Народното събрание, нека да обединим всичко в тази дума, не става пример за обединяване на нацията, за единение според вас? И те се правят девиза, който днес непрекъснато всеки, който говореше за съединение, казваше: лозунга или думите, които са изковани на сградата на Народното събрание, аз се гордея с тази сграда, тя е невероятно красива и олицетворява именно това, което трябва да бъде. Съединението прави силата. Съединението в момента е заменено за парламентаристите с отмъщението, с нихилизма, с крясъците, с скандалите и с абсолютната деконструктивна политика, която да е насочена към това държавата да бъде пратена в историята. А второ, да не забравяме, че съединението, всеки процес, който е свързан с определено общество и държава, дали ще говорим за сега в съвременен план, или ще говорим за това, което е било свързано с съединението преди 136 години, трябва да си има предвид, че задължително се решава отвън. Да, подвига го имаме и на Чердафон, велики и на... майор Райко Николов. И, да. Въпросът Райчо е, че Гаврил Кръстич... Райчо Николов, да. Райчо Николов, благодаря. Да. За Данил Николов си светих и затова малко ги обърках. Но факт е, че ние всичките знаем тези имена и можем много да говорим за тях. Това е единственото, според мен, на българско историческо събитие, което е започнало тук. Доказано с кръвта на българските войници на Сръбско-българския фронт, но трябва да знаем и да помним, че всичко, което се случва и в България, навсякъде другаде, трябва да има решение на великите сили. Защо, например, да използвам един факт, който думата Афганистан от няколко седмици е основен? Но вие знаете ли защо, например, след 6 септември, когато е посланическата конференция в Константинопол, която категорично след подобни се събират, какво се оказва? Русия, която заедно с другите две държави, Германия и Австро-Унгария, 1881 година, това е съюза на тримата императори, подписват пореден договор, в който има един такъв анекс. Ако княжество България се обедини с Източно Румелия, ние няма да пречим. Обаче какво се получава? Русия казва не на съединението. Англия, която обикновено е държавата или политиците, които правят всичко, за да действат на принцип раздели и владей, те казват не, ние ще приемем и признаваме съединението. Защо? Защото малко време преди това руските войски нанасят огромно военно поражение на афганските войски, които са с английско оръжие, английски инструктори. И както казваме, къде се чука, къде се пука, англичаните казват, английският посланник казва, признаваме съединението, Русия казва не. Защо? Защото Александър III не приема и не обича да използваме и този термин, българският княз Александър Батенберг. Обаче има още един много важен момент и то е свързан с това, че защо никой не си задава въпроса, че всички очакват Османската империя да нападне, да влезе в Източна Румелия и да нападне българските войски. Това не се случва и това, което ни дава възможност българската армия за 4 дни да преодолее разстоянието и да стигне българо-сръбския фронт и там да прояви невероятни подвизи от храброст. Защото просто руският посланник в Константинопол е забранил на султана
да пуска руските войски. А това също не е маловажен акт, защото в крайна сметка третия основен факт е свързан и с това, че на практика ние получаваме пак с кръвта на българите, получаваме това, което искаме, но най-интересното е, че пък договор от 19 февруари 1886 година между Кралство Сърбия и Княжество България завършва. Има само едно изречение договора. Приключи войната между двете държави и съответно тези политически названия. Крайна сметка, какво се оказва? Ние винаги, винаги доказваме с храбростта на нашите войници. Ние винаги даваме това, което трябва, но много трудно ни се дава това, което ние сме заслужили. Но трябва да се каже, че това е от началото до края български акт. Българите сме го направили и великите сили е трябвало да го приемат. Сега искам да ви помоля да така отговорите на един такъв въпрос, като ви слушах доста внимателно. Вие казахте доста интересни неща. Защо, професор Дилгерова, нашите предшественици, предците ни, са могли да се обединят около идеали, а като че ли в днешно време ние не можем? Вече колко 32 години се лутаме? Бихте ли ми казали пък на срещен въпрос, който е и моя отговор? Имаме ли някакъв идеал и някаква кауза, която да обедини искрено българското общество? В момента моя отговор е следния. Имаме. И тя е свързана с това да се устоява българското минало на Северна Македония. Защото това е част от идентичността на населението. От 2 август 1944 година, когато Тито Чърчил и Сталин се разбира, че Македония като република ще влезе в Югославия, тогава започва една много последователна, упорита и с висока степен на резултатност политика на денационализация. А най-интересното е, че 1941 година всички казват, всички се пазят от думата окупация. Наричат българите окупатори. Но 1941 година ни посрещат с хляб и сол, а да не забравяме, че до 1944 година царство България дало 28 милиарда лева за инфраструктура, за училища, за институции. И 1944 година, когато на практика Македония става част от Югославия, Югославия получава един невероятно хубав бомбон, но това не пречи някъде около 30 хиляди българи да бъдат избити. И тогава да се говори за окупация и за това как ние сме татари и варвари. Ние сме носители на най-добрата и хубава култура и това, което ние показваме на всички останали. Знаете ли в какво сме обединени, което е странно в чисто политически план? Това не е обратно се казва. Значи, в Скопие някъде за месец около 10 000 материала излизат с антибългарска насоченост. Какво направихме ние? Нашият президент покани северомакедонския президент в един самолет, пътуваха за Ватикана на 24 май. След това, ние давахме 4 или 5 машини за преодоляване на пожарите. Ние всичко им даваме. Те ни плюят, ние казваме, вие сте велики. Трябва не да се промени политиката, просто трябва да се поставят акцентите така, че да се уважава и да се признава това, което ние българите сме правили и правим. Но в момента нашия политически елит показва не толкова политическа незрялост, колкото алчност, желание за власт и вероятно са получили 30-те сребърника, за да действат на принципа след мен и потоп. Защото това, което ни се предлага, ние пак ще влезем в книгата на Гинес. 4 години имахме управление, лошо добра, но беше 4 години държавническо управление. След това ние за 3 месеца ще докажем как за по-малко от половин година ще направим 3 избора парламентарни, един президентски, което не бих казала, че е гордост за политиците български, защото когато вървиш на избори, това означава, че ти не можеш да водиш конструктивен диалог и да достигнеш и да дадеш това, което е необходимо, за да може държавата да просперира. Сега да не говори... да ви попитам нещо. Задава се според така предварителни информации нов политически проект Петков-Василев. Обаче днес президента в град Раковски пред журналисти каза, че който иска да си прави политически проекти, да си ги прави, ние трябва да управляваме държавата. Нещо в този дух.
Точно така беше, потвърждавам и аз чух тази негова реплика. Нали разбирате, че когато се увеличава броя на измислени или реални партии, ние отиваме, ние не доказваме демокрация, доказваме политическа свободия. От тези дни си мислих следното и преди съм го знаел, но при такива ситуации човек си прочиства идеите. Защо Съединените американски щати, които са еталон за демокрация, при тях има двупартийна система? Да, има някакви, които гласуват, но винаги говорим за демократическа и републиканска партия. Но навсякъде другаде доказателство за демокрацията е да имаш многопартийна система. Многопартийността изражда, не води до резултати. Но пък тук и другия момент се получава от година и половина. Коронавируса се оказа, че дава възможност за засилване на авторитаризма на всяка една държава, малка или голяма. И същевременно под знака на защита на здравето на хората, в един момент се оказва, че под този параван се прокарват доста така авторитарни идеи и се засилва позицията на едноличното решаване на въпросите. И тук се задава въпрос, това не е лошо, когато трябва да се взимат решения, свързани с обществените решения за развитие на обществото. Но зависи кой ги взима тези решения. Разбирате ли? А този проект, който говорите, само да ви кажа нещо, което мен ме притеснява. Тези дни излезе една информация за нов генерален директор на ДКК, държавата консолидационна консолидационната компания. Нека да го... Но има една малка подробност. Там са събрани абсолютно всички предприятия, заводи и дейности, които са със стратегическа важност за държавата България. Апетитно е. Не само апетитно, то е забранено на практика, но те явно искат да го направят това да бъде закрита тази компания и всичко тихо мълком да бъде разпродадено на безценица, което означава, че се поставя... Значи една държава е такава, само когато има службите за сигурност, които се ги компрометираха доста активно от май месец насам. Когато има образование, то вече няма да коментираме с влизане и излизане, присъстване и неприсъстване, че там нещата също са сложни. С медицината, която е основното и задължение да пази здравето на хората, с това, което ни се предлага и с тази истерия за ваксини или не ваксини, също стресира обществото. И последно, сигурността. Сигурността е свързана с военните заводи, с марката кисело мляко, с института за розовото масло. Това нещо, което искат, което е под шапката на тази консолидационна. Могат да го направят. Вероятно, професор Дилгерова, отделяйки се и създавайки някаква партия, те няма ли вероятност Петков и Василев да се превърнат в част от политическите играчи? Те са вече. Те са първо инструмент в рамките на правителството, а като направят партия, това означава, че те ще бъдат една много сериозна конкуренция на партията на Иванов. Вероятно, ако те го направят това нещо, извън парламента ще остане партията Изправи се, ние идваме, които днес се оказа, че се разделят, за да водят преговори дали да се обединят. Знаете ли, занимават ни с абсурдни неща. Не това е проблема, но те се опитват да ни го направят проблем номер едно на нашето ежедневие. Не е това. Въпросът е, че когато ни занимават с тези неща, знаете ли какво остава в страни? Страни остава факта, че на свободната енергийна борса ние постигнахме някакви невероятни цени на тока, след което, знаете ли колко селскостопански производители, най-вече тези, които отглеждат животни, фалират и ще трябва да си продават или да заколят тези животни, защото високият ток не им дава възможност да работят. И в случай те вместо да ме занимават каква партия ще има или кои се разделят и ще се обединяват, по-добре да се заемат, което се съмнявам да го направят, защото не е тази задачата, която им е поставена на правителството и по-точно на тези два младежи. Те трябва да се заемат с една конструктивна политика, в която да защитаваш производителя, да защитаваш фермера, както сега вече ли използваме този термин, да защитаваш бизнеса
В момента сме изправени пред колапс и то там, където е най-важно, селското стопанство и производство, най-вече за животновътството. Тези неща трябва да се коментират и не да се търсят решения. Решения има. Да бъдат готови и веднага да тръгнат да решават проблема, защото ако това нещо изчезне, вие разбирате ли, че ние действително факта, че България е стратегическа територия, на която се борят велики сили. Въпросът е да не се превърнем в територия, в който населението да бъде обслужващ персонал, което ще е гадно, защото ние сме едни от най-интелигентните хора, които знаем и които действително сме носители на историята, на знанието и сме гаранция за бъдещето. А това трябва да се знае. Тъй като трябва да приключваме, очакват ли ни така интересни спектакли по време на следващите избори, защото се очертава да бъдат най-много три, най-много два, най-малко два? Имате преди две последователни плюс третото балотаж. Да. Знаете ли, непрекъснато някои трезви мислещи хора говорят и аз съм съгласна. Писнани. Извинете ме, но на нормалните хора, които искат да работят, да отглеждат децата си, да имат работа, обществото да се движи, да има просперитет, това е безмислено, което ни се предлага, защото то не акумулира позитивна енергия и не дава решение. Ми нека да си се карат. Първо, отначално на всеки ще му е интересно, след това ще каже писна ми, защо ме занимават с глупости. Знаете ли кое е най-страшното в момента? С този спектакъл, който ни поднасят от април месец насам, основното, което се очертава, да се постави край и на тази политическа система, в която се акумулира негативизъм, некомпетентност и агресия. Така че това е, което ни чака, но не знае дали ще ни интересува. Благодаря ви, важен е крайният резултат. Благодаря ви за това включване. Ще ви очакваме отново в нашия ефир. Поздрави на Варна. Това беше професор Нина Диогерова. Сега е време за реклама.